държат и в тази ситуация. Мечев, даване към Триболе, Греда и изравнителният гол е факт. Вини Триболе е героя за Берое, а отвъд минимално добавените 2 минути като продължение на първата част. Мекото подаване на Симеон Мечев на далечната града Вини Триболе, който като че ли не срещна и абсолютно никакъв отпор. И подаване в предни позиции, възможно сега за старозагорци. Топката е в краката на Майк Севайос. Вини Триболе 2 на 1. Обрата за Берое е факт, скоро постижно съществен. В рамките на по-малко от 5 минути. След началото на втората част, старозагорци вече са напред в резултата. А в момент, в който редовното време на първата част изтече, нека ви припомня, Берое изоставаше в резултата. Заслужавайки само комплименти, се представяха на терена футболистите на Радослав Митревски, когато видяхте преди малко. А Пирин опита да бъде и по-активният отбор през второто полувреме. В началните минути, в крайна сметка обаче, конкретно тук, контратаката на старозагорци бе нещо, на което орлетата не се умяха да отговорят. Майк Севайоса с асистенцията, Вини Триболе с втори гол.